Къде е долу? Аз съм долу. Ето. Ето. Готов си? Айде. Fuck you chicken, you don't tell me nothing. Чакай. Добре, хайп in the chat. Нарисувам един нож. Чакай да нарисувам един нож. Нощ ли ще рисуваш? Аз ще нарисувам друго. Не, why? Ето. Това ли ти е ножа? Някой ме стреля! Напиши год бе! Написал съм, той само броня ми взима. Добре, аре! Готов си? Да. Фак! Искам номера в чата. Искам номера за кутиите в чата. Сега. Ще кажа първо. 1 и 15. 1 и 15. Да. Аре, бота докато Едно. е на късмет. Чак са. Първи ки 15. 5. 15. 1, 2, 3. Уапем! Що ли? Какво си изел, бе? Ето сега трябва да излезна, май. Не излезна. Как не излезна, ето? Излезна. Ли бил? Какво? Екстра. Много екстра. Fuck you, bot. Продължаваме. Ето сега излезна на нотификацията. Фаушон. Рандъм правя нещо. Добре. Какво направих, бе? Фак! Чай, къде си са? Пак си са? 9, 9-11. 9-11 е легит. 9. Чакай сега, то ключ трябваше да изберем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. 9-11 confirmed, I rate this 9-11. Ето, колям те с ножа, за да ти се падне нож. 2 и 4. 2 Сатрак. и 4, да, мерси. User joined your channel. Фак ме! 1 и 3. 1 и 3. Да! Fuck yes! Найс. Ще видим. Yeah! 3-7. Пърпо. 3... Чакай сега. 3... Това е... Какво е това? Е 6... 7... Поне е стат трак. Добре, 9-11. Ама пусни си амено за такова, бе. За фон. 9... 6... 7... Сета. Нещо на рандъм основа почва. Колко? Знаеш какво? 14 ключ? Не знам дали ми станаха толкова. Ти отвори 5 неща, бе. Казвай, 14 ключ? 14 ключ и 10 кутия. 6... Чай са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 ключ, коя кутия? 14 ключ и 10 кутия. 6... Усещам нож. Лапем! Усещаш стат трак Галио Rocket Pop. Ма поне е стат трак. Батълскарт. Ужас. Ужас, брат. Гейбен, give him knife. Гебен, be a bro, please. 10 и 3. Дайте на това хубаво 6, нож, бе. Малко ли ти отворил? 10, 3, 2 и 2.
4-4-2, нали, Жоре? Така, 2 и 2. Две и две, fuck me. Какво друго? 4-4, айде. Четири. Си ме стреляла. Ама знаеш как ти скача главата? Е нормално, като ме стреляш главата. Какво очакваш? Фак. Бате, почва да ги отварям на някаква рандъм основа. Какво дойде? 7 и 7, добре. Това ще го погледнем. 7 и 7. Ужас. 4, 7 и 7. Наско Красавеца каза 7 и 7, брат. И Бънсън Бърнърчи. 6 и 9. Я видим 6 и 9. 3, 6. 6. 9. 420. Oh, nice, even the evil dummy. I actually like this skin. Nice. 4-20. 4. 6. Остана, сървъра да свърши. Избери зоо. На зоото се печелят хайпер бистове. Чули? Чули бе? Чай бе, зет съм се. Бате, дори не минава и червено, разбираш ли? Дори червено е така не минава. Колко ти останаха? Ми малко. За съжаление. Почвам да плача. Чак са, изчакай, почини си 5 минути, да пуснем зоото. На зоото се падат хайпер бистове, гледал съм клипчета. И то Factory New Stat Track. Ей мен. Това е, защото не пуснах на Гейбън Преера, братле. Не се помолихме на Гейбън. Аз си го пусна сега и ще видиш нож, брат. Айде, пусни го. Айде сега си ти наред. Не бе, Айде. не е честно. Айде. Като ти остане и на тебе една. Еми до тука чая видим какво стана са. Инвентори. Acquired. Розовото е... Какво е? Field test трябва да е май. Factory New е розовото. Найс. Добре. Evil Diamond ливалото и той е минимал. Той изглежда много яко между другото. Супер много ме кефи. Чай сникнем един хрома 2 там. Тук къде се намираш, бе? Еба ти карта. Не съм видял, че е минало червеното определено. Намерих те, бе. Хрома 2. Къде си хрома 2? Ето е хрома 2. What? Give me knife, Gaben, Marble Fate, please, bro. Защо, бе? Тия свършиха ли ти, бе? Не. Почвам да се тваря, брат. Сега нямам... Опа! Hello! Okay. I'll take that. Жълтото яки. Жълтото яки, брат, да. Статрак Сайрекс мина, брат, леле, майко. Верно ли е? Да.
Аре бе, Гейбън, дай ми шивания нож бе, ба ти трябва ли си своя гащия се надупа, за да го получа? Само не на камерата. Ако на камерата ще ме бадне туйчевата, няма как. Дори и Hyper Beast не ми го показва, бе. Защо бе, Гейбън? Why you have to be like this, Гейбън? Why you have to be a bastard? Ето това, пак! Добре, че не съм дал пари за тия ключове, братле. Да. Чай си пусна Амен. Това не е умрелия от всекъде кейс на света, братле, честно. Умре от гъдел. Заеби. Защо да ми даде 3 поредни нова рейнджери, а? Що па не? Няма проблеми. Знал съм си Амен. Бах, ти умрал турец, човек. Верно ли, какво става? Зай. Три пет, ама вече няма за 3-5. Оп, стой. Добре. Сука, блядь, иди нахуй, пидър. Ти си пуснал Джорджано, какво беше, че си пуснал Амено? Амено съм пуснал, бе. Еби му майката. Какво става? Нищо. Галил, братле. Останаха ми 5 кейса. Сега ще ти купа ключове за тях. Ники е робот. Плот твист. Абе, дай ми Hyper Beast, бе. Ето го Hyper Beast. Виж сега Hyper Beast, братле, долу в чата. Аре, дано. Видя ли го? Да. Хареса ли ти? Много е як. Най-як е. Това китайски Hyper Beast. Ето го, пак Hyper Beast, брат. Гледай. Гледаш ли? И добре, защо само такова се пада? Същия Hyper Beast. Добре, това не е честно, братле. Колко ти останаха? Един. Аре, отварям и аз след това. Нищо, брат. Последен last key of desperation. Боже, бах ти тъпо се игра, брат, честно. 40 кейса, добре ли? Стат трак сайрек. О! Какво е? Давай, яза! Какво е? О, майко мил! О, fuck yeah, man! Последния ки, братле, последния ключ, разбираш ли? О, майко мила!